Здравейте и добре дошли в този видеоклип, където ще стигам Diamond 1 на ранкет. Нека да започваме. Какво ще ни даде Джемград? Аз ще избера Джаки, защото е доста силен герой, особено на Джемград. Нека да видим една съотборниче какво ще изберат. Другия отбор има Мо, Дерил и Барли. Така, за сега започваме добре, хора. Хора, за сега почваме доста добре. Хора, майче имаме малък шанс да загубим. Хора, добре, Едгара ни спаси. Едгара умира. Не умира, хора. Хора, нека сега да видим какво ще ни се падне от Mythic Star Drop. Нека да видим. PowerPoint. Хора, надявам се клипа ви да ви е харесал. Ако е така, абонирайте се, харесайте и чао!